Милена Радева е илюстратор, а Илия Бояров – скулптор. И двамата са завършили художествената академия в София. Анималия е първата им съвместна изложба. Русенци могат да разгледат с лупа в ръка 25 научни илюстрации и 22 скулптури на животни. Голямо предизвикателство беше да вържем заедно работите с Милена, тъй като илюстрация и скулптура не е нещо познато за България и предполагам, че и за света изобщо, защото трудно се събират тези две неща. Самия факт, че хората ни питат в коя книга са били илюстрирани тези работи, за моите работи, а пък за на Илия питат дали не са експонати от някой природонаучен музей, значи, че целта ни е постигната по някакъв начин да докоснем хората и те всъщност да усетят това, което ние наистина сме искали да кажем, а не да започнат да търсят някаква интерпретация и да се чудят какво всъщност искат да кажат тези двама автори. Докато разглеждаш творбите, имаш чувството, че всеки момент вълкът ще скочи, а заекът ще побегне. Как успяват да ги одухотворят толкова талантливо? Мисля, че с много движение и с някакъв опит за разбиране, тъй като аз не мога да кажа, че направили подобна изложба, ние на 100% разбираме животните, които сме правили, но имаме някакъв опит за разбирател. Изложбата е в Екомузея до празника на Русе, 6 май. Посетителите могат да спечелят творба, ако се включат в конкурса на Анималия за най-креативно селфи. А Милена и Илия вече гледат заедно напред. Новият им проект ще е в същата посока. Те обещаха да ни гостуват отново, защото Русе ги посреща топло и истински се радва на таланта им.